Закуска на глечер. Зад мен слънцето огрява. Днешкашния преход се състои от 24 км дистанция с 3000 метра положителна денивелация. Имаме вечерен час в хижата, 6 часа, така че до тогава трябва да стигнем там. И днес ни предстои да мина през един мост, много красив. И ще сме заобиколени от 4000-ци, така че ще се гледат кадри. Първа спирка за деня. Европа Хът. Оттам ще се пуснем към този мост и вече продължаваме към хижата, в която ще преспим. Въпреки че сме минали 2 км, веднага се съвлякваме по тениски, защото си е жега. Загряваш, като се качваш нагоре. Пейка, стоя изглед. А? метра е този връх. Вайсхорн се казва. И сега сигурно облаците ще го скрият. Се надяваме днеска да мога да го снимам из дрона. Леко поизгубихме пътеката. Съвсем леко. Така, това са части от мост, който е трябвало да бъде ето тук. А сега нашия път продължава. Ето така, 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 така. И натам, около 25 минути, остават пише на табелата. До края ни остават 20 минути. Хижата. До края? 20 минути ни остават до края на... 20 км, извиня. А, 20 км. А, добре. Перфектно място за пикник. Ето го мостчето долу. Сега първо почиваме на тази хижа и след това продължаваме. След кратка почивка на хижата се отправяме към моста. Ето пак ще пусна дрон. Вече документирам първото и успешно пускане на дрон. Всичко мина точно. Доста малко батерия зе. И доста хубави кадри. Така че съм доволен. You always seem so kind, and I don't learn. It'll all be fine this time, and I don't learn. Минахме моста, предполагам сте видяли кадрите. И сега вече ни остават 19 км до хижата, които трябва да минем максимално експедитивно, защото, както казах, имаме вечерен час и трябва да сме на време.
Така че, продължаваме. Гледайте ли са? Освен Матерхорн, нова мотивационна гледка. Още 4000. За съжаление не може да се насладим прекалено дълго на тях, защото с темпото, с което се движим сега, ще пристигнем почти на косъм. Така че пожелайте ни успех. После вече на спокойствие в хижата ще ви кажа подробности, защото много неща се случиха, но понеже бързаме, не мога да отделя време да влогвам. Хижата вече се вижда в далечината, ще пусна една снимка от фотоапарата, но хич не ми се струва близо. Отново сме с изглед с Матерхорн, но има още много, а времето ни притиска. Обиколката реално минава през последната част от Five Lakes Hike, която нали си е най-известна за Зермат. Водата е страшно чиста. Не знам дали личи на камера, но хижичката е там и трябва да бързаме, защото нямаме никакво време. Много е сладка, червена хижа. Ако не беше толкова далече, единството, което мога ви каза, е, че стаята ни изгледка към Матерхорн. Обаче после. Вече сме окончателно в хижата, настанили сме се, почти не мога мърдаме. Много изморителен преход беше. 3000 метра на ден и велация, всеки 1000 метра са равни на 10 км. Прав път. Което означава, че днес сме направили около 45 км. 25 км са, нали, чисти, но с тази денивелация просто ни много изтощи. Хижата е много хубава, с изглед към Матерхорн. Стаята е самостоятелна. Иначе по пътя забравих да... Просто не можах да влогвам. Долу бързахме, за да сварим вечерния час. Снимахме мармоти, снимахме овни, снимахме сърни, снимахме катерици, снимахме хеликоптери. Толкова много хеликоптери не съм виждал в живота си. Днеска със сигурност видях над 50 хеликоптера. Нали, имаше няколко, които кръжаха нон-стоп, но те постоянно минаваха, връщаха се. И наистина толкова хеликоптери никога не съм виждал. Утре хайка, плана беше да бъде 40 км. Чисто. С почти същата денивелация, но малко по-малко. Но за съжаление няма да можем да го направим. Ще го скъсим, ще направим Five Lakes Hike, ще си снимаме Матерхорн и ще се пуснем към Цермат, където ще хапнем нещо, ще си починем и въобще се прибираме после към къщи. Пак
Много ходене е, много километри са, но поне ще е по-леко, сравнение с днес. И така, това е за днеска. Пуснах дрона, ще видите кадри от хижата, от залеза на Матерхорн, от хижата утре ще снимам. За днес повече се съмнявам да влогвам. Просто след половин час лягаме и заспиваме.